колко и загаси двигателя. Ще може да се пали пак? Да. Давай. Всяко. Къде отиваш, бе? Отивам Силвия бата, бе. Да идеш там. Освен бензин, на газета. За нека не лоши. Значи все пак се чува ли за някакъв лош сел? Да, бе. Къде е? Защо и няма на предното стъбло? В ъгъла? Стъпа за да виждаш. Защо я няма там? Чакай малко си. Тази нетка не мога да съм на прънста. Кога ще слава на прънста, кой мога да разбера аз? Как ще виждам пътя? Чай сега. Ти няма да я сложиш по средата. Ще я сложиш в десния или в левия ъгъл. Чай сега, слушай малко. Дали ще е в този ъгъл, дали ще е тук, дали ще е при мен, дали ще е в другия. Няма никакво значение. Пак няма мога да виждам. Пак ще ми пречи. Добре, Катина Женетка, къде се оставя? Багажника. И заради я виждам, че имаш проблем с залепването. Дай да ти помогна. Тия нищи певца, напълно да скача. Къде ти е Женетката?